другото, менюто е много интересно. Това е от 96-та година, от кабинета на Клинтън. По случай коренното парти правят това нещо, което аз ще приготвя. Това е сьомга с пипер меланж и сос с ти не обичаш сьомга, но сега ще имам възможност... Слушам те и си представям от кабинета на Клинтън сьомга, така, така, накрая уиски и пура, може би. Да. Това е задължително. Има започват с плодов пунш, след това имат това предястие, после имат пълнената пуйка с чоризо и сушени домати, отстрани с тиквена салса. Това ще го направим за нашата Коледа. Така, какво ни трябва? Сьомга, едно хубаво парче, което аз съм нарязал на такива ивици. Тук вече го запържам в тигана, но ще покажа преди да иде там какво се случва. Малко сол на парчето. А те черни пиперчета много ми... черни ми меланж. Меланж, да. Значи от някакво вида пипер събрано, запечено. Как си ги набил така в сьомгата? Запечено, начукано с чук. Да стане нагоре-долу на такива люспи. Ето, дай да ги покажа, защото... гледай. Цветничко, нищо не видяха, но дай да ги видим на сьомгата. Така. Слагам сьомгата и притискам. Няма да ни притеснява това. Тая коричка много ароматно се получи, все пак е предястие това нещо. Това отива при другите парчета. Така, междувременно ще се взема с соса. Знаем, на рибата отива кисело, затова заквасена сметана. Малко. Тук вече е въпрос на вкус да се донаправи горчицата. Добре, едно парче ще оставиш без сметана, за да може Тара да го хапне. Добре, добре. А сметаната ще я сложи отстрани, вече добре, като сос, да. Така, и естрагон, тарос, аз взех сух, защото не намерих пресен. Но ако имат пресен, предполагам, че и в Белия дом не са имали декември месец пресен, но може и да са имали. Да. Така, сега ще трябва да излезем отвън на барбекюто. Защото... Че хубаво ми се получи барбекюто. Да. Защото сега трябва да я опушим тази сьомга. Така, приготвената по този начин, ще опушваме. Значи отвън по-малко е топлинната обработка, колкото вкусяването от пушика. Само ще го обърнем, ще направя пушек специално. Така. Добре, взимаме. Да, взимам тези парчета, които са готови. Добре. Почти. Другото после ще го... Да, едното голямото го стави за Тара после. Да. Да. Обърни го, ако искаш да намалим малко или... Не. Да поверим на някой да го гледа. Да, напред да го сложим, защото не разчитам аз на никой. Айде. Добре, излизаме. Тръгваме ли? И, да. Ама готово ли ти барбекю ли? Готово е. Ще правим. Добре. На барбекюто. Я виж ти. Сега ще покажа как при домашни условия може да си направим пушено месо, сьомга. По същия начин, както сьомгата, да, можем да опушим и месо. И месо, да речем. Риба. Добре. Ето го барбекюто. Така. Ето пушилката. Обаче преди това искам да покажа, драги зрители, всичко, което искаш. Ако сте като мен и не може да използвате сушвара по друг начин, може да го използвате за ето това нещо. Тази по този начин си спестяваме много духане, разпалване. Когато не е готов. Не, трябва да се го ползва само за това, но това е една друга тема. Да, да. Аз съм го ползвал преди време, вече няма за какво да го ползвам, затова си разпалвам барбекюто. Да, трябва ни доста червено. Така. А откъде ще дойде пушек, чак пък да опушваме? Сега, слагам скарата. То всъщност, преди скарата, да покажа. Ето с това нещо ще опушим. Това е талаш. Който съм натиснал, търготини, да, има мазнина, може да ти е, да. С малко мазнина и вода. Слагам върху въглените, и пушека тръгва. Ех, Иване. Виж какво умириш. Давай сега. Сега отгоре ще сложа рибата. Да. Да, ще ти държа, ако искаш. Да не се опушиш. А, то има... Има си, да. Сега, парчетата риба. Затова минахме през тигана, за да... Тук, както виждаш, е слаба температурата относително. И е само опушване. И само опушване. А тук, ако ги захлупиш и с нещо... Точно, да. Иване. Знаеш, и без... Така, този процес с талаша се повтаря регулярно около 7, 8, 10 пъти, колкото искаме, за да поеме рибата максимално. Ако имаме затворено барбекю, ще е още по-хубаво. Ти знаеш ли, ако имаме и талаш от някакво определено дърво, може да е хубаво. Да. Не знам с какво е добре, да, но нещо. Другия вариант е мазнината да ни е с... Овкусена. Овкусена, да. Може, примерно,
сусамено. С която олио. С която с търготини. Така, да. Може тя да е вкусена по някакъв начин или да е нали, от нещо специално, за да получи различен аромат. Ние можем да си подправим зехтин, да речем, подправям вътре с розмарин, което аз обичам. Абсолютно. За сълката не знам дали ще е добре Абсолютно. Точно розмарин, но... Така е регулярно. Обръщам ги. Леле. Така. Да. При нужда пак разпавам с... А по същия начин може един похлупак да сложим такъв, както онзи съд, който си накиснал стърготините. Другия вариант е да вземем едно тиганче, което няма да изгори, да го сложим върху скарата, ако не искаме вкъщи толкова голямо, и в него да сложим 5-6 живи въгленчета. В самото тиганче. Отгоре слагаме талаша, някаква решетка и риба. Вкъщи да си го направим. Не е нужно да имаме все пак такива... Да. По същия начин може месо, разбрахте, да си направите и вкъщи в домашния слон. Всичко, което остава пушено. Сега взимаме това нещо, влизаме вътре, за да го представим готово. Добре, обръщай още веднъж, ако искаш, така, ще видим реклама, ще се приберем вътре и след това ще видим готовия резултат. Виж как хубаво си вкусна мазнината. Да, ами тя продължава всъщност и... Да, продължава и топлинния процес. Да, и топлинния процес. Да, да се... абсолютно. Добре. Само изчакваме още съвсем мъничко. Вие виждате реклама през това време. След малко ще видите сьомга от Белия дом. Финала на тази рецепта. Това тук е Затара. Да, не го пипаме. Затара. Знаеш, шефа да, е абсолютно. Шеф. Абсолютно. Затова ще го сложи най-отгоре. Правим рецепта сьомга, рецепта от Белия дом. Сьомгата, само малко сол в филетата. Пипер, меланж. Изпечен предварително. Пипера беше изпечен, така ли? Това съм основа нещо. Изпечен задължително винаги. Така че сьомгата изпекохме мъничко в тигана, след което я опушихме по много хубав начин. Надявам се, сте видели в барбекю, но Иван каза, че може и вкъщи си го направите в домашни условия, в един тиган, да сложите 3-4 живи въгленчета, малко стърготини накиснати в мъзнина, овкусена, така както ви харесва. Да, с розмарин. Захупени с пак. Това става не само за риба, и за всякакъв вид месо. И? Така, след което започвам да ги аранжирам. Иване. Така. Малко соса, който е... Тук не. Да, аз ще го сложа отстрани по принцип. Добре. Соса, който е заквасена сметана, дижонска горчица и естрагон. Така, това нещо е предястие, може да се нареже на някакви хапки също. Ще е удачно. Може на някакви клечици да се сложи. Днес мисля, че обичам сьомга. Днес, да. Няма да държа да го опиташ заради пушеното. Свърши вече лунната диета. От днес сме на слънчева. Свърши лунната диета, да. Точно така. Да. Това е моето предложение. Иване, много ти благодаря. Много ми харесва рецептата. А, другия вариант е, ако някой просто не... Не му се занимава с цялата тази работа с опушването, въпреки че може това да направи само на тиган и след това в фурната на около 200 градуса рибата все пак да остане отвътре сочна. Да. И по този начин.